изкупвателната мрежа за Северна България ще създаде Неделев. Цялата територия на юг от Стара планина поемам аз. А за София оставаш ти. Тук е списъкът на лицата. Политици, журналисти, търговци, финансисти, занаечи и военни, необходими за нашия план. Вече половин час говоря, ти мълчиш. Съгласен ли си с плана, който предлагам или не? Съгласен съм. Но не бих искал никой от нас да храни някакви илюзии. Организацията по изкупуването на зърнените храни всъщност е по изкупуване реколтата на България. За броени дни тя ще се разрасне неимоверно и ще излезе от контрола ни. Цените ще се надути, парите ще се пръскат безразборно и цялата акция няма да прилича на търговска. Не разбирам какво искате да кажете. Не ще нахлуят бивши и настоящи политици, дребни търговци, авантюристи, бивши военни, хора от най-различни класи, партии и групировки. Това, което ще ги обединява е, че са недоволни от властта. Но нека бъдем наясни. Ние не залагаме на никаква единна идея, а на личната изгода от печалбата. Това, че формално начало е Деклозиер, ни улеснява, но не ни спасява. Неговото дружество ще привлече като мед мухите на цяла България. Радославов и правителството скоро ще бъдат наясно със същността на акцията. Давате ли си сметка какво означава това? И какво предлагаш? Да се откажем? Не. Разбира се, ние работим за печалба, но трябва да вземем предпазни мерки. Какви? Ще финансираме нов ежедневник. В него ще привлечем всички опозиционно настроени журналисти. И с какво ще ни помогне това? Ще видим. Не бой се никак от това, което имаш да претеглиш. Дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да ви изкуси и ще имате скръб. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Които аз обичам, тях изобличавам. Бъди ревностен и се покай. Според мен това е краят на търговската банка Скарлатов. Аз мисля така. Здравей, как е? Добър вечер. О, добър вечер. Какво става? Би аз не мога да ти кажа. Ще видим. С него е свършено. Да, да. Е, Скарлатов, това е да загубиш чест. Какво ще правиш без банка? Вероятно ще се запиляя по Америка. Там да си опитам късмета. Господа, тук сме всички. От най-малкия до най-големия. Скъпи мои приятели, спътници в живота ми, единомишленици. Нашия живот, както знаете, е битки, битки, битки и никакви радости. Отдавна желаях да ви събера на едно място. Вас, цвета на България, но все отлагах. От днес нататък, може би най-сетне ще бъда истински свободен и затова реших да го сторя. За да запомнят очите ми тази хубава картина. Вашите лица. И може само да се съжалява, че един Рембрандт не е сред нас, за да нарисува не кротките холандски братя, а вълци и соколи, които от нищо не се стряскат и вървят право към целта, печалбата. Признавам, че не бях банкер както трябва. Може би образованието ми е пречело. Може би някакви отвлечени идеи са му обезоръжавали в тази люта битка.
Но така или иначе вече стигнах до катарзиса. Какво? До края на моя път. Ага. Аз исках да въведа християнски принципи в банковото дело. Не прави това, което не искаш да правят на тебе, или по-просто яш, но остави и другите да ядат. Но това са утопии. Сега нещо приятно. Вярвам, че по-братски ще разделите капитала ми. Що се отнася до предприятията в акционерните дружества, те ще преминат към високо уважаеми и ценен от мен господин Стефан Неделев, мой ортак. Не може Неделев сам да изкупува. Трябва справедливост. О, вие ме огорчавате. Погледнете гълъбите, те не си пречат, като кълват заедно зърната. И накрая, скъпи мои колеги, искам да ви завещая една мисъл. Обичайте си един други така, както отец ви обича. Браво, Скарлатов. Каква реч? На място казвам. Затова аз изготвих един договор между мен и вас. Та в зависимост от капиталите на банките ви, да получите и съответния процент от мен. Който има най-голям капитал, получава най-много. За да спазим принципа на обичта. Така е. Не, това няма да стане. Ще видим. Какво ще видиш, бе? Нека влезе господин Динев. Господин Динев, можете ли да осведомите моите приятели на каква сума възлизат капиталите? Да каже. И да каже без да лъжи. Но господа, не става дума за моите капитали. А за кои? За вашите. Това всеки от нас го знае. Как така? Ние сме ги декларирали официално. Не бъдете скромни, господа. Става дума за действителните капитали, които едва ли сте били така глупави да съобщите. А те са поне 5 пъти повече от реално декларираните. Например, при 20 милиона деклариран капитал, действителният е около 100 милиона. Така ли? Случайно цитирах вашата банка. Това не е вярно. При другите положението е още по-фрапантно. Динев, защо не четете? Не искам. Хайде да си върваме. Какво е това? Стига вече. Господа, вие не ме зачитате. Вие пренебрегвате моето гостоприемство. Седнете. Никой тази вечер няма да мръдне тук, докато не се разбере. Това е изнудване. Е, какво като знаеш действителния капитал и печалбите? Ти си постъпва по същия начин. Само че аз си отивам от този елитен кръг. И господин Рударов, помислете само. Вашата банка е на възраст около 15 години и през цялото време сте плащали на държавата данъци върху силно намалена сума. Е, ако, например, съобщим официално тези данни, ще стигне ли целият ви сегашен капитал да издължите на изплатените данъци с лихвите и глобите? М? Ти това няма да го направиш. Абсурд! Така ли? А за какво дявол да ви вземе, ще ви давам този банкет. Господин Динев, поканете журналистите. Заповядайте, господа. Господин Скарлатов, ето ви шпалтите от първата страница на вестника, както поръчахте рекламата. Отутре търговска банка Скарлатов и СИЕ покачва лихвения процент на влоговете с 3%, а лихвения процент на кредитите спада с 2%. Доволен съм, господин Радев. Много хубаво сте оформили първа страница. Цяла България ще разбере. Скарлатов, но това е самоубийство. Да не е ли все едно къде ще отидат парите ми? Аз мога да издържа поне една седмица за разлика от вас. Пък и моите изчисления показват, че ако всички вие бъдете разорени и парите ви дойдат в моята банка, аз ще се измъкна от кризата, въпреки идиотските лихви. Верно, ще ми е безкрайно мъчно, че вие ще бъдете, как да кажа, трупове, но какво да се прави? Живот. Днес аз, утре вие и обратно. Я махи тия фотографии, бе.
Това са само шпалти. След 2 часа вестника ще е отпечатан. Достатъчен е един телефонен звън. И сега? Господа, и аз не знаех, че банките ви ще бъдат разорени. Не го знаех поне до съвещанието с Карасолиев. Впрочем, главният данъчен инспектор е тук, в моя дом. А, не. От тук жив никой няма да излезе. Няма да позволим. Айдете. Успокойте се, господа. Отпечатването на вестниците ще почне след 2 часа. Имате 120 минути на разположение. Скарлатов, прости ми. Аз съм с тебе. И аз. Красолев ни подведе. Така е. Но, господа, вие се обединихте срещу мен. Естествено е да ви се противопоставя. Кой ще излезе победител, още не се знае. Може би Карасолиев, а може би аз. Какво ни интересува битката между двамата и кой ще спечели? Скарлатов, сгрешихме. Но ако остане само твоята банка в България, ще ти дойде множко. Много на душманите. Господин Скарлатов, вие не сте ни събрали тук, за да ни унищожите. Ако беше така, всички щяхме да прекараме една спокойна нощ и чак на сутринта да прочетем смъртните си присъди в печата. Прав ли съм? Кажете вашите условия, не ни измъчвайте. Ние сме хора преминали средна възраст. Ще ви тежи на душата, ако с някой от нас се случи нещо. Добре. Тази нощ вие ще подпишете договор, че никога няма да работите срещу мен. Дадено. И че винаги, когато поискам, ще работите с мен. Е? Съгласни ли сте? Еми да. Съгласни. Този договор ще бъде скрепен със съответните гаранции от ваша страна. Върху тях ще трябва да поработим до сутринта. Едно от условията ми е никакви кредити на лица, които аз ще посоча. Карасолиев ще им даде. Няма да смее, защото ще го заплаша с нашия братски договор, основан на великата любов между банкерите. Какви думи! Когато ги произнасям, душата ми се вълнува. Махни вестникарите! Вървете, момчета. Динев, готови ли са колективният и индивидуалните договори? Да, шефе. Е, господа, на работа. Библията е казано още: има си време за всичко. Време да плачеш и време да се смееш. Време да обичаш и време да мразиш. Време за война и време за мир. Знаеш ли кое забравяме? Че има време и да се родиш, и време да умреш.